Тристранният съвет, правителство, работодатели и синдикати обсъдиха държавния бюджет и тези на НОИ, здравната каса, за цените, инфлацията, доходите и дефицитите. И дефицита, сега ще говорим с Ваня Григорова от Подкрепа и Щерио Ножаров от Българската стопанска камера. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Вчера пак не стигнахте до единодушие по бюджетите, както това не е изненадващо. Често се случва, ама защо така все не може да стигнете до единодушие? Къде се разминавате? Няма как да стигнем до единодушие по всички бюджети, по всички точки. Това, да, това е ясно. Това е ясно. Там винаги е заложен някакъв конфликт. Но, именно. Но сега конкретно конфликта, така да се каже, разминаване, така и да не го наричаме конфликт, разминаваните къде са? Тогава, за минималната работна заплата, разбира се, винаги е така ябълката на раздора. Не знаем защо. Минималните осигурителни доходи, максималния осигурителен доход. Единственото, като по което по основните параметри, като че имаше по-скоро единодушие, това беше нуждата от увеличаване на минималното и максималното обезщетение за безработица и най-вероятно поради това се стигна до промяна в хода на дискусията в НСТС, в така наречена тристанка. Трябва да кажа, че откакто аз работя в синдикат, скоро ще станат 7 години, за пръв път ми се случва следствие на дебат в тристранката да има някаква промяна спрямо това, което правителството е заложило първоначално. Сега предполагам, срещу минималната работна заплата сте вие работодателите. Да, но аз по-скоро бих посочил някои концептуални макроекономически проблеми в цялостната конструкция на бюджетната рамка. Тук имаме три отделни бюджета, които са съществени и до някъде показват различията между синдикати и работодатели. От една страна, синдикатите искат по-големи разходи, разбира се, което е нормално навсякъде по света, те искат по-големи разходи във всички насоки, социални и други, като се позовават за това с ниския дълг на България. Т.е. имаме възможност чрез дефицити... Трупане на дълг да финансираме дефицит. Да финансираме точно така едни по-големи социални и други разходи. От друга страна, обаче, работодателите и съществено БСК казваме няколко неща в тази насока. Първо, България със сигурност не е държавата с най-нисък дълг в ЕС, това е Естония. На второ място България обаче е държавата с най-бързо нарастващ дълг в Европейския съюз. Тоест, дори да е нисък, той нараства бързо. И резултата от това нарастване е нулев. Няколко цифри в тази насока. През 2008 година дълга ни е бил 13%, а в средносрочната бюджетна прогноза е предвидено 2024 година да стане 30%. Тоест от 13% отиваме на 30% за 15 години. 2008 година икономическият растеж е бил 7%, а сега икономическият растеж ще бъде 4,8%. За какво сме изхарчили дълга? Подобрили ли сме икономиката? Подобрили ли сме обществото? Тоест, вместо икономическия растеж, тези пари да са инвестирани в структурни реформи, в подобряване на икономиката, в подобряване на качеството на живот, се оказва, че тези пари са просто изхарчени през тези 15 години. И нашето притеснение е, че ние продължаваме с това харчене. Ако сега, да кажем, като приоритети си обявяват образованието, социалната област, това, че ние ще дадем повече пари за тези сфери, означава ли, че ще проведем реформи и те ще станат по-добре? Свръхфинансирането на едни нереформирани сфери не води до подобряването им. Подобряването им става чрез реформи. Само още една последна цифра. Държавната администрация 2011 година при предходното преброяване е била с 1000 човека по-малко, 55 000 при население 7 милиона 370. Сега, след 10 години, при население, което е намаляло с 880 хиляди, т.е. почти 1 милион, държавната администрация се увеличила с 1000 човека. Ако го изчислим обаче като процент, тя се увеличила съществено. Т.е. какво правим ние? Отгоре на това, в този период въвеждаме дигитални публични услуги, които би трябвало да заместват служители. Нищо такова не се случва. Това е абсолютна неефективност, по наше мнение. Аз малко с дигиталните публични услуги още не съм ги видял, но това е друга тема. Вие не сте съгласни обаче с тази теза. Смятате, че по-големият дефицит не е проблем, така ли? Разбира се, че не е проблем. Дори и господин Ножаров ще ви каже, че не е проблем. Той сега ни каза, че е проблем. Не, за него е проблем ръста, но не размера, което е различно.
Когато имаме толкова нисък дълг, на второ място в Европа сме по равнище на дълга, не е проблем да се вземе допълнителен дълг. Въпросът е в това, кога ще започнем да, условно казано, да самозадоволяваме нуждите си. Което може да стане, разбира се, чрез реформа на данъчната система, срещу което работодателите обаче са. И трябва да кажем, че не всички работодатели бяха така силно против тези нараствания на дефицит и дълг. Всички знаят, че... Каква е реформа на данъчната система, предлагате вие, за да бъдат работодателите против? Въвеждане на необлагаем минимум, което трябва да припомня, че беше част от така разговорите по коалиционното споразумение. Тоест там имаше единодушие по тази тема и това не влиза в бюджет 2022 година. Намалено ДДС за стоки от първа необходимост, увеличен данък върху печалбите обаче. Защото когато говорим, че се увеличава дълга и дефицита, той не се увеличава за социални дейности. Трябва да кажем, че политиката по социално включване всъщност е с намален бюджет тази година. С 300 милиона по-малко. Само, че едни милиарди отиват в частния бизнес. И те е малко лицемерно да говорят срещу увеличаването на дълга, когато с него се финансират компенсации за бизнеса. Припомням, че има компенсации 60/40, с което се плащат заплати. Припомням, че има компенсации за високата цена на енергията, с което се плаща част от сметките за ток на бизнеса. Тоест, не можем да твърдим, че увеличението на задлъжнялостта на страната, колкото и да е малко в следващата година, то отивало за гражданите. Съвсем не е така. И само последно нещо. В самия бюджет има разделение на сумите, допълнителните суми, мерки за подкрепа на домакинствата, мерки за подкрепа на бизнеса. В мерките за подкрепа на домакинствата са включени 416 милиона, които са средства за закупуване на ваксини, тестове, лекарствени продукти. Нали е ясно, че това не са средства, които са за подкрепа на домакинствата. Това са здравни средства. Средства за здравеопазване, от които се ползват както домакинствата, така и бизнеса. Сега, накратко, с какво би попречило, да речем, въвеждането на необлагаем минимум и повишаването на данък печалба? Първо искам да ви благодаря, че ме подкрепихте, като казахте, че все още не сте видели дигитални публични услуги, а за това се харчат пари поне от 15 години. Тоест, срещу това ние възразяваме. Харчат се едни пари, резултат няма, трупаме само дълг. Така че ви благодаря. На второ място, срещу данък, това е в икономиката така наречената прогресия на Бентъм, която означава стъпка към прогресивно данъчно облагане, което ако го сметнем за България, аз съм го смятал, защото съм преподавател по макроекономика, означава автоматично дигане на прекия данък върху доходите на 15%. Къде е проблема тук? Проблема тук е, че дори в актуализираната средносрочна бюджетна прогноза, преките чуждестранни инвестиции се запазват на един минимален под 4% процент, който е равен на предходните две години. Тоест, с едни погрешни стъпки в областта на фискалната тежест и данъчното облагане, ние ще продължим да отблъскваме преките чуждестранни инвестиции, което и правителството го предвижда. Това е абсолютно погрешна политика, която води до отблъскане на инвестициите. Това бих казал. Тоест, ние вървим към една стъпка с прогресивно данъчно облагане, което е констатирано от научните публикации, че води до увеличаване на сивия сектор, до нищо друго. Добре, това е очевидно е спор малко вечен като този за кокошката и яйцето, макар че чисто егоистично погледнато. От 2008 година действа всъщност този данък. Колко точно инвестиции привлякохме? И когато говорим все пак за дигитални услуги, трябва да напомним, че в момента всеки може да си пусне данъчната декларация през сайта на НАП. Това е едно от малкото постижение, обаче. Аз не съм човека, който ще защитава Да не ви разказвам как попаднах в една районна администрация на общината, където просто един документ, данъчните служители от общинската данъчна администрация, които са на първи етаж, казаха, че аз трябва да отида до втори етаж и да им го сваля долу, защото те не могат да си го предвижат през етажите. А още повече той трябваше да бъде най-
вероятно и... Не, няма защо да се самоубеждаваме, че има какво да се свърши, но има и свършени неща. Данъчният спор е вечен, и знам, че винаги ще спорите по него и няма да намерите златното сечение, но въпросът, поне според моите представи, е друг. Че каквото и да правим, трябва да се повишава потребителската способност на населението, т.е. неговата покупателна способност. Инфлацията обаче е факт. С 17,1% са повишени цените на 27 основни храни, и то не според кой да е, а според комисията по стоковите борси и тържищата. Говориме за сравнение между миналата година, януари месец, и тази година. А в тази ситуация какво се прави? Как трябва да се компенсират доходите? Защото каквото и да произвежда бизнеса, ако няма с какво да го купуват хората, ние ще тъпчем на едно място. Поне аз така си мисля, според моите скромни представи. Тук едно изречение само във връзка с въпроса, който се повдигна преди това. Какъв е проблема с бързото увеличаване на дълга, макар и той да не е прекомерен? Тоест България от държава с нисък дълг отива към средна задлъжнялост. Това оскъпява външния дълг, т.е. емисиите на държавни ценни книжа, което се вижда от последните емисии миналата година. Матуритет се скъсява, стават с положителна доходоносност спрямо инвеститорите, т.е. външния ни дълг ще става все по-скъп. Това е проблема, когато нараства самия дълг. Което на практика е скрито дигане на данъците. Да, колежката тук правилно го каза. А сега по отношение на инфлацията. Това всъщност на първо място за следващата година правителството ни считаме, че не е изчислило правилно брутния вътрешен продукт точно в тази връзка. Защото според макроекономическите показатели, които се виждат, потреблението ще се забави. Той е основен двигател на растежа. Също така ще се забави износа. Правителството разчита на големи инвестиции, които са публични. Тоест това ще генерира допълнителна инфлация, което отговаря и на вашия въпрос, но ще генерира и много по-нисък растеж на брутния вътрешен продукт, защото мултипликатора на публичните инвестиции е много бавен, той затова е по-нисък от този на частните инвестиции, защото публичните инвестиции са свързани с разрешителни режими, с съдебни процедури за отчуждаване, когато инфраструктура, т.е. те не се реализират напълно. А що се отнася до компенсирането на доходите? Международната организация на труда ясно казва, че компенсирането на доходите трябва да бъде много по-запавено от темпа на инфлацията. Иначе го захранваме. Както беше казал един друг економист, гасим огъня с бензин. Как да не забавим обаче свиването на потреблението? Първо, публичните инвестиции са ключови, те са изключително важни. Очевидно е, че не може да се разчита на частния бизнес да захранва икономиката, да движи икономиката. Трябва да кажем, че 65 милиарда някъде стоят в банките, само в сметките на физическите лица. Което означава, че това са ни заспали пари. Те просто не искат да отидат в реалните... Така предприемчиви. Да са. Смисъл, след като не са, няма защо да курим управляващите, че планират да правят публични инвестиции. Решението не е в ръцете на управляващите, очевидно, въпреки че биха могли да направят нещо и той да не премахват данък лихва, а да го оставят за високите депозити. Това, което направиха банките, впрочем. Банките взимат едни много тлъсти такси от големите депозити, а държавата се отказва и от минималния данък лихва, който прилага в момента. Но да се върнем на въпроса, който вие зададохте всъщност. Какво трябва да се направи? Да се спрат силите, които увеличават инфлацията, а това е цената на ток. Цената на електроенергията първо трябва да бъде овладяна и това трябва и може да се случи чрез ограничаване на износа. Да, това означава, че по някакъв начин трябва българското правителство да се разбере с Европейската комисия. Но свободният енергиен пазар не е природна сила, която не може да бъде овладяна. След като в страната ние можем да задоволяваме нуждите както на бизнеса, така и на домакинствата и това да свали социалното и икономическото напрежение в пъти, няма защо да си говорим, защо, как да не увеличим с 10 лева заплатата на някой работник. Това е порочен разговор. И не можем да потискаме заплатите, за да не се увеличава инфлацията. Инфлацията вече е увеличена. Господин Ножаров, какво правим с цената на тока? Защото госпожа Григорова така
предвиди едва ли не точно на къде дърпам и аз разговора. Защото бизнесът всъщност е най-пострадал от това, което виждаме, че се случва на свободния пазар. Виждаме масово хората да спират работа, защото наистина не могат да издържат. Вчера влизам в едно магазинче, продавачката ме поглежда и ми казва: знаете ли, че от 3000 на 9000 лева ми се е качила на сметката за ток? И започва на мен да ми се оплаква. Защото... Това е много сложен проблем, който има краткосрочен характер, т.е. в рамките на тази година, 2022, но има и средносрочен характер, 2025, дори 2030 година. Като и двата хоризонта трябва да бъдат решавани незабавно в момента. Първо, по отношение на 2022 година, БСК счита, че в бюджета като допускане неправилно е предвидена цената на суровия петрол Brent 78,9 щатски долара за барел, докато банки като Goldman Sachs и други предвиждат за тази година цената да се дигне до 100 долара на барел. Ако има такава грешка в бюджета, тя ще е фатална по отношение на разликата между приходи и разходи, която оформя дефицит. На следващо място, този проблем е свързан до някъде с зелената нисковъглеродна линия на действие както на Европейската комисия, така и на САЩ, така и на други развити държави, която оскъпява цената на горивата, включително и на алтернативните газ, петрол и други, и натиска всъщност нашата енергетика към повишаване на цените, защото държавната помощ за централите ни ще бъде спряна от 2025 година. Това означава в пъти увеличение на тока, ако ние в момента не направим някакви реформи и не вземем мерки. Така че в заключение, какво исках да кажа с това, БСК настоява този бюджет да бъде реформаторски бюджет, а той не, той е инерционен бюджет. Тоест, там се предвидят пари за реформи в енергетиката, пари за реформи в здравеопазването, защото един от бюджетите на НЗОК, който според нас също е много погрешно съставен и затова може би е хубаво да поговорим. За здравната област. Ще му бъде моделно време на този за НЗОК. Да, там има съществени грешки в този бюджет на НЗОК. Тоест това не е реформаторски бюджет. Той няма да реши този бюджет проблемите с тока, с здравеопазването и с други области, които са критични. Да, благодаря ви за този разговор. Той очевидно ще продължава в периода, в който бюджета ще влезе и да се обсъжда и в Народното събрание, така че ще имаме поводи да се виждаме по тази тема още много пъти, за да се формират и всички гледни точки.